Бойков. Също най-го Тодор Янчев. Сега нарушение на Янчев. Тактическо нарушение в средата на терена. Тази графика говори красноречиво. 15 срещу 2 удара в полза на ЦСКА. 15 удара, един гол. Един гол, който обаче разделя двата отбора. Ето е и смяната в състава на ЦСКА. Втора за Милен Радуканов. В игра ще влезе словенецът Саша Живец на мястото на Грегори Нелсън. Повече свежест в последните минути. Такава е идеята на Милен Радуканов с включването на Саша Живец. Той се появи в игра и срещу Локомотив София. На няколко пъти показа, че притежава добра линия на скорост. Добър демараж. Със сигурност все по-често ще се залага и на младият словенски младежки национал. Без да бърза, Грегори Нелсън напуска терена. Утвърди се в състава на Милен Радуканов. Нелсън и не си игра добре, въпреки че това далеч не бе един от най-добрите му мачове. В крайна сметка се представи на ниво на негово място Саша Живец. Цонков решава да стреля дефензивния полузащитник. Топката попада отново във владение на черноморци. Извеждащо подаване на Радостин Кишишев. Твърде дълго за Цветомир Цонков. Мнозина определяха Яни Зико за перлата в селекцията на ЦСКА. Поне до тук в три официални матча от началото на сезона. Румънецът показва, че е играч от голяма класа. Дойде от тима на Тимишоара и за отрицателно време се превърна в основна фигура за Милен Радуканов. Дяков към Кишишев. Та пресечен пас от страна на Адемар. Най-вероятно ще стреля бразилеца. Не бе затворен. Решава да играе на сигурно с Пас Делев. Последният ход на Димитър Димитров е включването на Дани Кики, бившият футболист на Локомотив Пловдив. Ще замени Костадин Дяков в последните 4 минути от редовното време на този двубой. С номер 9 Дани Кики, офанзивен футболист в схемата на Димитър Димитров. Тук се забави тази смяна. Ето и потвърждението. Излиза Костадин Дяков на мястото на полузащитника Дани Кики. Сега спокойно Иван Мандаловски остава тази топка да излезе в тъч. По начина, по който ЦСКА спечели срещу Локомотив София преди седмица, червените са на път да го направят и днес на стадион Българска армия. Все пак има достатъчно време все още. Все повече футболисти на Черноморец в предни позиции. Венци Христов. Опита се там да комбинира с Жереми Фопоре, след което отнете топката на Яни Зико. Леко румънец се позволи на черноморци да му отнема. Там страхотна битка пред наказателното поле на ЦСКА. Топката стига до футболиста Черноморец. Удар. Поварен бе този изстрел по посока на Райсен Боли. След което връхлетя там Вицислав Христов. Претенция на нападателя. Няма кой да му даде такава дуска. Изненадваш бе този удар. Внимаваше Райс Були. Кишишев. Мишел Платини печели високата топка. Подаването е за Саша Живец.
Задържа словенеца, връща по-назад за Мишел Платини и тук нарушение в полза на ЦСКА. Евентуален успех днес ще изкачи ЦСКА еднолично на върха в А група. Спас Делев. И това е лофудър в полза на червените. Минута и половина до края на редовните 93 минути продължение назначава и главният съдия Георги Йорданов. Капитулира един единствен път Стоян Колев в тази среща. Пред Яни Зиков в 79-та минута. Възможност за черноморци. Подаването е за Венцислав Христов. Там в клещите на Апостол Попов и Костадин Стоянов. Никакви шансове за нападателя. Сега опитва да притеснява Райсен Боли. До известна степен успя Венци Христов. Цветомир Цонков срещу Тодор Янчев. Мощно нахлува дефензивния полузащитник. Там е спрям с чисти средства от бранителите на ЦСКА. Продължава обаче атаката на черноморец. И сега странично хвърляне в полза на гостите. Тече последната минута на този двубой. Хвърлят всички сили в предни позиции черноморци. Радостин Кишишев. Техничния игра на Цветомир Цонков. И решава да играе на сигурно Костадин Стоянов. Много стабилна игра и от национала Стоянов в днешния двубой. Почти никакви грешки не допусна централния защитник на червените. Черноморци в една от последните си атаки и разочароващо центриране по посока на Райсен Боли. Три минути и продължение, които започнаха да текат в този момент. Сега ЦСКА ще извърши и последната си трета смяна. В игра ще се появи бранителя Петър Стоянов на мястото на Спас Делев. Хитро Спас Делев взе позиция в края на терена в отсрещната страна, там където са феновете в сектор В. Сега бавно пред Спас Делев напуска пределите на игрището. Той свърши своята работа, подаде головия пас на Яни Зико. Положение, при което румънецът рядко греши. Заслужаваше Зико да отбележи този гол. На няколко пъти страхотни удари от дистанция, спасени от Стоян Колев. В крайна сметка неговата настоятелност доведе до единственото попадение в тази среща. Една минута отдадена от съдията продължение вече изтече. Всичко се получава по план за Милен Радоканов от началото на този сезон. Дано подобни бъдат и събитията след няколко дни в Клуж, когато ЦСКА гостува на тимът на Стяло. А сега страхотно разбъркване там, меле пред скамейката на ЦСКА. Излишни нерви от страна на черноморци. Поискаха по-бързо да бъде вкарана топката в игра футболистите на Димитър Димитров. Този блъсък си не се стигна, само размяна на любезности от страна на Иван Караджов и футболисти с сини фланелки. Най-активен бе там Траян Дянков. Жълт картон за Иван Караджов при това положение. Нормално гостите са изнервени от развоя на тази среща. ЦСКА е на път да постигне втора поредна победа в първенството. Последни 30 секунди странично хвърляне в полза на ЦСКА. Мандаловски за Зико. Елементарно се опита Зико да преодолее Мецислав Христов. И последна, наистина последна възможност за черноморец Бургас. Пламен Крумов играе с Николай Николов. Освобождава се Николай Николов. Нарушение. Нарушение, което ще позволи най-вероятно на черноморци за последен път да застрашат Райсен Боли
всички в синьо в и пред наказателното поле на алжирския национал. В този момент изтече и даденото от съдията 3-минутно продължение. Сега поредните спорове за това къде трябва да бъде поставена топката. Нервите взеха връх в последните минути на този двубой. А сега Дани Кики ще изпрати топката в наказателното поле на Райс Мбули. Центриране на Кики, там над всички е влезлият като резерва Петър Стоянов и в този момент ЦСКА печели двубоят срещу Черноморец. Бургас последен съдийски сигнал. Втора поредна победа за червените в А-група от началото на новия сезон. Победа, която не дойде никак лесно. Голът на успокоението падна в 79-та минута. Автор на това попадение е румънецът Яни Зико. Трети гол за новата звезда на ЦСКА в 3 официални срещи на червените от началото на сезона. Така ЦСКА е едноличен лидер в А-група. Черноморци с първо поражение от началото на сезона.